Здравейте, това е втори епизод на Майнкрафт, как се прави модерна къща. Как да си направи модерна къща ли беше? Как беше там? Абе, както да, ама днес ще заведем модерната къща. Но първо ще спим. Сега качвам още първи епизод. Така, кратка пауза без да се очаква. И щом ще таковаме. Ще обзавеждаме къщата. Тъй. Да. Е така. Да.
Така. Къде съм ги събрал толкова много предмети? Така. Сега. Ще направим една стара ичка. Къде че енчантваме? Бяла зима ветровете, тоник ми е тоналита. Фю, фю, буйно пе, духа, буха и луде. Хайде, палавници, малки, направете си първалки. Ерче време, ерче сняг, ерче весел веки вяк. Факла сега, тук ще сложа. Така. Трябва ни фенсия. Духа, пуха и воде. Хайде, палавници малки, направете си пазалки. Бяла зима ветровита, туник името налита. Фиу, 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 буйно пее. Духа, буха и воде. Хиу, хиу, буйно пее. Духа, буха и воде. Тъй хора. Така. Хайде, палавници малки, направете си пазалки. Тоник има тоналита. Фиу, фиу, буйно пе. Духа, буха и луде.
Бяла зима, ветровита, тони, кима, тоналита. Фиу, фиу, буйно пе, духа, буха и луде. Бяла зима, ветровита, тоналита, тони, кима. Фиу, фиу. Буйно пе, духа, буха и луде. Айде, паловници малки, направете си пързалки. Тъй. Хуи, фохи. Духа, буха и луде. Шлем-лем, това е. Бяла зима, ветровита, тони, кима, тоналита. Хю, фю, буйно пее, духа, буха и луде. Добре, къде ги събирам толкова 73 км? То... Бяла зима, ветровита, тони, кима, тоналита. Хю, фю, буйно пее. Духа, буха и луде. Уи, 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 уа. Така. Уи, не какво? Окей, окей. Чайте. Здравейте. Върнах се след голямата пауза. Да. И може да си обзаведете къщата както искате. Не. Бяла зима, ветровита, тони, кима, тоналита. Хю, фю, буйно пее, духа, буха и луде. Да. Можете да се го направите с мод. И аз ще го заведа с мод. Защото с мод ми харесва повече. Той! Усещам, че в коментарите ще има. Как да се сваля мод, бе? Ще направя клип. И моля ви се, още когато не сте изгледали клипа, да напишете някой коментар. Изгледайте целият клип и тогава напишете някой коментар. С едно повече тук. Тук е 5, тук е 4.
Сега някой ще каже, та къща няма ли да има такова, тераса е. Ще направи тераса споко. Терасата си я правите както искате, бати вече. Духа, буха и воде. A, B, C, D, E, F, G. A, B, C, D, E, F, G, H. I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U. Twin, win, Toren, Tickend, Mukint. Fucking the sun. Fucking the sun! Хайде, палавници малки, направете си пазалки. Че ще има аз много бой, аз наплюе. Който събере най-много кофички, той печели. Ако ти сгреши, аз тебе наплюе. По-български, пройка. Нали? Така, псуето го на писето му в момента. Мама ти да бъл. Не знаеш български, а пак гледаш български клип, батата пак. Cuenta, kare. Pondek, dupe. Дървена врата, oh yeah. Дървена врата, sexy lady. Духа, буха и люде. Хайде, палавници малки, направете си пазалки. Че аз тебе наплюе. Който вземе най-много чашки, той печеле. Ако ти сгреши, аз тебе наплюе. Наплюе. Аз тебе наплюе. Ойде, мали бъде. Айде, 2 часа не мога да се оплача. Тук, сега, хиена чака. Дай дойде няколко стотака. Оп, да играе, оп, да ми ляга. Dance, motherfucker. Тук, сега, хиена чака. Дай дойде реда за козунака. Оп, да играе, оп, да ми ляга. Dance, motherfucker, че е скотарата. Тук пит, думби, та на мумата. Носа играта, водя го играча. Оп, опани, бумби. Ап, опани, шиклен. Няма да ги лъча, няма да ги пада. Карайте събийте се, аз пари ще правя. Тук, часа е хипи ау. Танцорките лъв клуба са бики ау. Ако дойдеш, изгара твой тама. Нека е човек, молята. Джунджурики, нека е спра на варики. Ауджи за залуа.
намасте. С кой ти е най-добре, с нас ти е. Пак ли умения на дан сега показваш, пак на матрак и бозаме дета са. Тук, сега, хиена чака, дай дойде да за козунака. Оп да играе, оп да ми ляга. Dance, motherfucker, dance, dance, motherfucker. Тук, сега, хиена чака, дай дойде няколко стотака. Оп да играе, оп да ми ляга. Dance, motherfucker, че е болската ръка. Дай си книна, так на брояча. Нося играта, воя го играча. Оп, опани, пум, пик. Няма да ги лача, няма да ги лача. Карайте са бите са, аз пари ще пра. Тук часа е хипиал, танцелките в клуба са дипиал. Ако дойдеш, изгара твоята, нека е стречи молята. Юнджурики, мунджурики, нека ще спра на варики. Оуджи за залуа, намасте. С кой ти е най-добре, с нас ти е. Пак ли умения на дан сега показваш, пак на батрак и бозима дета са. Тук, сега, хиена чака, дай дойде да за козунака. Оп да играе, оп да ми ляга. Dance, motherfucker, dance, motherfucker. Тук, сега ще